Здравейте всички и днес искам да ви покажа още една идея за бърза закуска сутринта. А именно ще ви покажа как да си приготвите палачинки. Обикновено за палачинките трябват доста неща, като купа, вилица или лъжица или винче. Също така сито и черпак. А аз ще ви покажа как да приготвите палачинки без черпак, без винче, без лъжица, без вилица, без сито и дори без купа. А всичко, което ще ни потрябва, е само бутилка и чаша за удобство. И така, за да приготвим моите палачинки, ще ни потрябва бутилка, както вече казах, и по-добре да бъде с по-голямо гърло. Ариан, той е вече в бутилката и трябва да бъде около 1/3 от нея, а тя е половин литър. Така, също така ще ни потрябва и брашно, яйце, сол, захар, олио, мляко и чаша за удобство. И да започваме. Първо трябва да сложим брашното. То трябва да бъде около една чаша. Слагаме. Така, още малко. Примерно някак така. И сега можем това да го махнем. И сега всичко това трябва да го сложим в нашата бутилка. Много внимателно. Еми, ето, изсипах цялото брашно в бутилката. А сега е реда на яйцето. Взимаме го внимателно. Шупим. Разтваряме и го слагаме отново в чашата. Това го махаме. И сега отново внимателно слагаме нашето яйце вътре в бутилката. Така, ето, сложихме го. Сега дойде реда на приправките. Слагаме малко сол. Мисля, че така ще стигне. И сега слагаме също така и захар. Трябва да бъде около 2 супени лъжици. Но аз ще го правя така, както го виждам. Така, сипваме. Така, мисля, че стига. Сега слагаме и олио също около 2 супени лъжици. Така. И сега запълваме всичко останало място с мляко, но все пак малко място трябва да остане, за да можем да го разбъркваме. Примерно така. И сега трябва всичко това много хубаво да го затворим.
и да го разбъркаме също така много хубаво. И така, сега най-важната част от приготвянето на нашите палачинки, а именно пърженето. Нашият тиган вече е готов за приготвянето на палачинките. И не трябва да му слагаме още оля, защото сложихме достатъчно в бутилката. А сега наливаме. И сега трябва да проследим да се приготви хубаво. А за това трябва да почакаме малко. И така, май тя е готова от едната страна и сега ще спробвам да я преобърна. Ето. Сега чакаме още, за да се приготви и другата страна. Мисля, че е готово. Мирише просто чудесно. А сега давайте да го пробваме. Еми, ето, всичко приготвихме и мирише много хубаво. Така че сега да го пробваме. Можем да го ядем с конфитюр, с шоколад или с каквото там си обичате. Но искам първо да пробвам без нищо, за да знам какво приготвих. Така. Наистина е много вкусно, дори не очаквах, че ще бъде такова. Сега може да сложим малко и конфитюр. Пробвам се по-малко, за да ви покажа само. Така. Еми, с конфитюр дори е по-вкусно. Еми, това е края на видеото. Надявам се то да ви е харесало. Ако ви е харесало, общо лайк и го споделете. И се абонирайте за канала ми, защото ще има още много други яки видеа. И да вижда на всички!